Като ти е блокиран пазара, това практически обезценява стоката. И съответно позволява на нашите си джамбази да ходят и да купуват на безценица, вкарват го в България, съответно това директно залива нашия пазар, компрометира нашата ветеринарна сигурност, нали? Да го кажем отново и за зрителите, едно такова нещо може тотално да ликвидира българското животновъдство. Тотално. Може, то влиза и шарка с него. Отделно от това, нали, вече говорим и за евентуално появяване на здравни проблеми при хората, нелоялна конкуренция, защото имаш дъмпинг на месо. Месото е един от скъпите продукти. Влиза дъмпинг, ама дъмпинг с негативен здравен статус. И цялото това нещо превръща България буквално в някакво кошче за отпадъци. И това, тая простотия, тя трябва да бъде записана на съвестта на нашите предшественици, защото не може заради някаква схема или безразличие или незаинтересованост ти да превръщаш децата ни, родителите ни, приятелите, съседите, изобщо цяла България в буквално кош за отпадъци.